Трудови борси, информационни събития и кариерни форуми. Всичко това агенцията по заетостта обедини в кампанията «Да работиш е яко». Кампанията е насочена към неактивните лица, тези, които не са регистрирани в бюрата по труда, тези, които срещат трудност при трудовата си реализация по различни причини. От една страна регионална специфика, трудова мотивация, необходимост от квалификация и преквалификация. Агенцията по заетостта ще бъде домакин на 10 трудови борси в Северозападна България, а именно Враца, Монтана, Видин, Плевен и Ловеч, като са предвидени 35 информационни събития. Като спецификата на тази информационна кампания е да се окаже така помощ и подкрепа и да се популяризират нашите услуги сред хората не само в големите градове и в малките населени места. Като акцент на тази кампания е представянето по един нов начин на Агенция по заетостта чрез съчетание на забавление и информационна част. От една страна, участниците в тези събития научават за успешната професионална реализация на известни изпълнители. От друга страна, всеки един участник ще получи индивидуална подкрепа от нашите експерти. Вече се проведоха няколко трудови борси във Видин, Белоградчик, Вършец, Криводол и селата Долни Цибър и Лехчево. Идеята е на тези събития и на това, което провежда Агенция по заетостта като политика, е да се помогне точно на тези хора, като преди да се включат в реализация, да им се даде възможност на тези, които имат недостиг, да им бъде повишена квалификацията или да се преквалифицират, така че да бъдат адекватни на изискванията на работодателите. Трудовата борса във Враца ще се състои утре от 10 часа в Младежкия дом в града.